тази седмица е доста огнена. Меркурий влиза в Овен, а на 17 април ни предстои новолунието в Овен. Там ще манифестираме нашите желания и бизнес идеи, цели и проекти за напред. А сега нека да направим и прочита за седмицата с любимите ми карти. Изберете си 1, 2 или 3. Нека да вземем картите. Номер 1. Предстои ви споделена любов, чувства, романтика, споделени емоции и някаква изненада. Номер 2. Пътешествие, вратите ви се отварят, имате покана за купуване на самолетен билет или съответно екскурзия, планове за пътуване. И номер 3. Тази седмица е малко